Болезнената тема за реформата в здравеопазването. Започваме сега. Ще направим опит да излезем от общите приказки и да разберем какво предлагат партиите в сферата. Конкретно в студиото са кандидатите за депутати от Обединените патриоти доктор Султанка Петрова и от Реформаторския блок доктор Николай Брънзалов. Добре дошли на двама ви. Първо искам да ви честитя баба Марта. Благодаря ви много. Заповядайте благодаря. На вас. И тъй като утре е националния празник на България, съм донесла за вашата телевизия едно знаме. Видях, че нямате окачено. Обещавам да го предам и да го сложим това знаме. Давайте сега конкретно, че не започвате от много добра позиция и двете партии, тъй като участвате под някаква форма в управлението до сега. Доктор Петрова беше даже депутат. Ето, господин Бранзолов не беше, но пък ми е гостува тук като експерт. Но пък министър от Реформаторския блок, господин Москов, беше министър на здравеопазването. И хищ няма да ви е лесно сега да обясните. Одобряте ли всичко свършено от министър Москов? Позволявам си, госпожо Петрова, да не започна с вас, няма за проблем. Да отговори доктор Брънзов. Одобряте ли всичко свършено от доктор Москов? Вижте, едва ли има какъвто и да е политик или министър, който всичко каквото е да е направил, да е хубаво. Така. Голяма част от направеното от доктор Москов, колкото нашия бранш лекарски, той да не беше възприят добре, имаше положителни страни, които за много кратък период бяха изчистени, което е голям проблем на нашето управление в България по принцип. Всеки, който дойде след това на освободения стол, било то депутатски или министърски, за да зачертни всичко, което е свършено до този момент и за да почне да си мисли, че може да гради нещо от нулата. Никога няма да се получи каквото и да е в България, ако продължаваме в този, добре, в този дух. Да видим обаче сега. Доктор Петрова, кажете ми вие какво ще продължите от свършеното от Москов, ако приемаме, че изходната позиция имаше и добри неща, които бяха предложени. Още повече, че програмата, която той ни предложи в началото на 43-то Народно събрание, наистина беше много добра. И всъщност ние затова се съгласихме да подкрепиме програмата на правителството. Лошото беше, че нямаше концентрация в най-важните аспекти, които бяха заложени в тази програма, за което много съжалявам. И един от всичките тези важни неща, които трябваше да се свършат, това беше електронната здравна карта. Ние изключително много държахме на това. За съжаление, това не се случи. Доктор Москов беше обещал до март 2015 година ние да имаме електронна здравна карта, електронно досие. Но, за съжаление, не се получиха нещата. Това е което ще продължите да, вие в тази сфера. Пръстовите отпечатъци, веднага казвайте. Аз не съм окей за пръстовите отпечатъци. Вижда се. Сега, лошото е, че аз не мога да разбера истината. Когато доктор Москов беше в последните месеци преди края на Народното събрание, всъщност той изнесе ни данни, че около за един месец има около 10 милиона спестени пари. Сега обаче виждаме от министър Семерджиев, че това не е така, напротив, има много по-голям разход. Трябва да се направи един анализ, но аз мисля, че най-важното нещо, ние сме част от Европейския съюз, в целия Европейски съюз нещата се случват с електронна здравна карта. И още повече, тук искам да добавя още нещо, не само електронна, електронно-социална здравна карта. Това е най-важното нещо в посоката, в която ние трябва да вървим. Защото има страшно голямо източване и на здравната, и на социалната система. В България има страшно много пари, за да могат хората и да имат достъп до здравеопазване и да имат адекватни социални грижи в страната. Разбрах. Доктор Бранзал, вие обаче продължавате ли свършеното от Москов от областта на отпечатъците, пръстовите отпечатъци в болниците? Нещо, което всички хора ги притесни много и вие видяхте това. В една част от изложеното от колегите съм съгласен. Работата е в посока електронно здравно досие, електронна здравна карта, електронна рецепта, електронно направление. Аз самия бях моята практика, аз съм още практикуващ лекар, нямам никакъв политически опит към момента и просто съм един обикновен гражданин, който е решил да се посвети нещо да направи по-хубаво за България. Нали? Моята практика бях дал като доброволец, нали? Да бъде пилотна, за да провериме целия този ансамбъл, който между другото доста се манипулира, в това число и от медиите, никой не е говорил за пръстов отпечатък. Нали?
Но това в интерес на истината се стига, то е електронен. Няма начин да няма някаква автентификация. Ако искаме да постигнем електронната рецепта, електронното досие, електронно да направление и така нататък. Вие, има по презумпция начин, приемаме, че в тази държава значи, контрол не може по никакъв начин да упражняваме. Като не можем да упражняваме контрол, тогава... И какво да направим? Трябва да може да се управлява част... контрол. Вижте да, сега, откъде идва проблема? Нека си завършим мисълта, да, моля ви. Откъде идва проблема? Българското здравеопазване страда от един основен проблем. Тежко недофинансиране. И с това нещо, което малко разполага българската здравна система, ние искаме да имаме европейско здравеопазване. Тая работа няма да може да стане автоматично, след като 4% от брутния вътрешен продукт принадлежи на хората, които трябва да се лекуват. И на лекарите в това число. Какво предлагате точно? Нищожен за България. Трябва да се намерят допълнителни варианти за финансиране. Откъде и как? Допълнителен стълб. Допълнително здравно осигуряване. Не за страховка. Много фирми вече включиха допълнителни застраховки. Застрахователното и осигурително дело са две различни неща. Не можем трици маймуни да ловим. Това ли... За каква е целта на автентификатора и въобще да се достигне до целия този ансамбъл в електронното здравеопазване? За да няма течове в системата. Така да. Ако не се намерят пари да се направи перфектна здравна електронна карта за всеки пациент, аз не вярвам министър Москов да си измислил този автентификатор по друга причина, освен липса на финансови възможности. Ако ги намерят, никъде... Аз не съм абсолютно съгласна с колегата, защото в здравеопазването има достатъчно пари, те не се разходват по най-добрия начин. Не може при положение за две години, примерно онкологичните заболявания в България са увеличили около 20 пъти, а лекарствата, които се изписват, са се увеличили с 200, което е нещо безумно. Значи има нещо по някакъв начин, което трябва да се контролира. Затова ние предлагаме във връзка с здравно-осигурителната система. Първото и най-важно нещо – демонополизация на Националната здравно-осигурителна каса. Всъщност, тъй като това е един доста дълъг период от време, това може да стане за 2, 3 или 5 години, ние искаме да се върне обществения характер на Националната здравно-осигурителна каса. Когато през 2000-та година е създаден този здравно-осигурителен модел, който позволява достъп на българските граждани до здравеопазването, всъщност тогава Националната здравно-осигурителна каса е била обществен орган. Тя е имала обществен и контролен съвет. И по този начин също са се контролирали публичните средства. Тук с ГЕРБ съвпада идеята ви обаче. Реформаторите за разбира. Всъщност само искам нещо да допълня, че през годините всичко това се политизира, което беше изключително така с знак минус за българските потребители. Демонополизация на здравната каса, да или не, доктор Брънзалов, или вие смятате, че допълнителното здравно осигуряване ще бъде достатъчно един от вариантите. Тази посока? Вижте сега, защо се клати здравеопазването в България? И всеки момент ще падне. Защото то представлява една система, представете си една пресечена пирамида с една много маленка основка. Много малка основа. И на нея се държи този целият стълб нагоре, който тръгва. Аз лично ще говоря от мое име. За какво бих работил? Първото нещо, което е в България, няма никаква профилактика. Ние говорим за онкологични заболявания, какви средства се отпускат за масово скринингово наблюдение на цялото българско население. Значи, така както е построена в момента системата, е по-хубаво да създаваме повече болни, защото ако погледнете бюджета на Националната здравноосигурителна каса, в болнична помощ отива основното перо. Тази пирамида трябва да се обърне обратно. Всички българи трябва да минават. До към момента 37% само от българското население е минало на профилактичен преглед, който по принцип е задължителен. Не може да се открият в ранен стадий заболяванията при положение, че ни правим масова профилактика. Ами вие като общопрактикуваш лекар... Нека да си завърша мисълта, много ви моля. Аз точно като общопрактикуваш лекар говоря в момента, ама общопрактикуващи лекари нямат думата как ще се разделят перата в бюджета на здравната каса.
за да обясня на зрителите, той се гласува в парламента и здравната каса като един финансов орган ги разпределя по пера. Вие може ли ми кажете, като биш депутат, колко са парите от здравноосигурителни вноски на българските, получени от Министерството на финансите, от българските граждани, които се осигуряват? Колко са неосигурените? Кога ще се реши този проблем? Неосигурените. Колко 9 групи работещи ги осигурява държавата и това не са бедни хора, за да нямат, за да ни се осигурят. На всичкото отгоре им забавя плащанията. Децата ги осигуряват държавата на половината цена. Този контингент на населението най-много боледува. Никаква профилактика, никакви програми. Никакви, ние се бореме като общо практикуващи лекари да го получим. Ама какъв е обема на един преглед? Профилактичен, извинявайте вие, млада дама. Нали, вие ако си посетите общо практикуващия лекар ако за профилактичен преглед, може и да ми даде, нали? Оставете направление. Профилактичният преглед, да. Ще дойдем и до направлението. Добре, да отговори нали, сега обаче. Но физикалният преглед е единственото, което към момента касата ви осигурява. А вие си представяте, предполагам, много по-голям обем дейности за вас да се извърши перфектна профилактика. Всичко останало си го плащаме в крайна сметка. Така, сега ние предлагаме няколко неща във връзка с здравноосигурителния модел. Първо, държавата да поеме всички плащания, които се извършват към тези 9 групи, за които колегата спомена. И то в пълен размер, защото до сега те плащат около 50%. Това е едното перо. Второто перо, тъй като наистина имаме около 1 милион и 300 хиляди души, които са здравно неосигурени, ние предлагаме спешни мерки във връзка с това хората, които са здравно неосигурени, държавата да им плаща до 6 месеца и след това просто това нещо да спре. Защото имаме цели групи. Какво означава до 6 месеца? Не разбрах. Само 6 месеца на държавата да плаща на бедни, социално слаби, хора, които не работят. Прокурори. Всички, които, да, и това съди, прокурори, те получават високи заплати, а всъщност държавата им плаща. Точно на тези хора, които нямат възможност да си плащат здравното осигуряване, да има възможност до 6 месеца държавата да им плаща, но не цял живот. Защото някои хора живеят на гърба на българския народ, на тези, които работят, на тези, които се обучават, на тези, които искат да бъдат полезни за обществото. Което значи, че след тези 6 месеца хората, които са останали без работа, трябва да бъдат активно насочвани да работят, за да могат и да работят, и да си плащат здравните осигуровки. Другото нещо, което ние предлагаме във връзка с... Това означава ли опрощаване обаче на задълженията на тия милиони и половина, които в момента... Не. Има закон за здравно осигуряване. Другото, което... Бюджета на Националната здравноосигурителна каса трябва да бъде независим. В момента той е към общия бюджет на държавата. Което значи, че всъщност той трябва да бъде отделен, за да не може отново едни резервни пари на Националната здравноосигурителна каса. Моля? Да. Просто да се приберат и да се платят пенсии. Да, и всъщност тези пари трябва да бъдат отделни и да се знае, че когато човек внася едни средства в Националната здравноосигурителна каса, те ще бъдат използвани единствено само за здраве, а не както беше нарушен закона за здравното осигуряване и те отидаха за съвсем други цели. Ясно. Давайте, доктор Бранзов, вие сте сега. След като поискате... Освен нали, темата за пациентите и здравеопазването, бих желал да застъпа и проблема с лекарите. Лекарите в България са изчезваш вик. Не само лекарите. Горе-долу, сестри, ако говорим за здравеопазване, да, и тези това групи е хора. Здравен персонал. Никой не до този да момент пет пари не дава, че един випуск български медици напуска всяка година България. Какво трябва да се направи? Трябва да се подобрят условията на труд. Без трябва предлага, да се например, махне тази задължим, тежка да администрация, не, която една... Аз като общо практикуваш лекар, 9 институции уж ме контролират. Те ме контролират, защото ми трошат времето да занимавам с глупости, а не с моите пациенти. Това нещо трябва да бъде заобиколено. Лекарът трябва да бъде оставен да работи медицина, да получава добро заплащане, да няма разлика между лекара, който взима най-малката лекарска заплата, до този, който взима най-голямата, забележете, около 70 пъти.
трябва да се сложи някакъв ред. Ние вече свикнахме да се учудваме на безредието. Просто аз би хвърлял всичките си... Тя за политика го виждате, изкуственото уравновесяване на заплатите на лекари. Аз не казвам, в никакъв случай всички лекари да взимат еднакви заплати, нека се разбереме. Нали, абсолютно като дясна политика, всеки, който си забележи. Каквото си заработи. В никакъв случай не искам тези, които взимат много, да им се намалят. Искам те, които взимат малко, да взимат нормално. Имаме изключително много критики от Европейската комисия точно за тази голяма разлика в заплащането на лекарите. Но и на медицинските специалисти. Аз мисля, че колегата ще се съгласи, защото ако искаме да имаме едно адекватно и добро качествено здравеопазване, всъщност ние трябва да се съобразим изключително много с изискванията на Световната здравна организация, която казва, че на всеки лекар трябва да се падат по две медицински сестри. В момента ние имаме на един лекар 0,9, което наистина е ужасяващо. Може голяма да. Част от този медицински персонал напусна България. Какво ще защото, направите? Какво предлагате? Защото предлагам, ние предлагаме спешно да се мотивират млади хора, момичета и момчета, как? Да повишаване на заплати. Минималната заплата на един начинаеща медицинска сестра, акушерка, да започва от 700 лева нагоре. Това къде е ще намерите и другото, пари, което... И ще да, ще ви кажа. В какъв другото срок? Нещо, което искам да кажа, което е много важно. За малките населени места ние ще настояваме там, където хората нямат лекар, нямат достъп до здравеопазване, да има възможност медицинска сестра, акушерка, лекар-асистент, това са бившите фелшери, да имат възможност да сключват договор с Националната здравноосигурителна каса, за да могат те да извършват някакъв пакет медицински дейности, с които да могат да бъдат в помощ на това възрастно население или дори и на младите и на бремените. Защото в никакъв слегосторично това е нещо, което... Да направят фирми и да сключат договори с НЗОК, това ли казвам? Не, защо трябва да правят фирми? Как да сключат договори? Как ще сключи договор с на золка, като какъв? Само си на гола диплома ли? Това е тема за дълъг размисъл, който не мисля, че ще бъде решен толкова бързо. Първо по простата причина, че ние нямаме фелдшерски училища вече. Имаме и лекари, асистенти, уважаеми колеги, колега от 2 години и колко излиза са випуска. Колко са те, колега? Колко са? Има, колко фелдшери? Колко села има? Здравната карта трябва да... Вече говорим за лекари асистенти, които се обучават в момента в България. Има в Стара Загора, в медицинския... Какви ще сключи договор? Тук не съм съгласен с вас. Не мислете, че само лекарите трябва да имат договори и да си правят каквото искат. Трябва да има конкуренция, трябва да има добри грижи за хората. Лекарите не си правят каквото искат. Благодаря, аз извинявайте много, аз искам да ви кажа нещо вие друго. Да при положение, че хората в селата умират, без абсолютно никаква грижа, защото да. Вие много добре знаете, че в малките населени места няма лекари, няма кой да ги погледне тези хора. Те ще бъдат благодарни и на това да отиде една медицинска сестра или лекар-асистент да им измери кръвното. Другото, добре. Което множи лекаря в... Наистина сме към финал. Давайте, доктор Брънзалов, не сте съгласни с това. Последно обаче, какво смятате за здравеопазването и можете ли да управлявате с, например, Патриотичния фронт, с Обединените патриоти? Така както върви, има много голяма вероятност. Днес премиера Борисов каза, че си вижда най-добре вие, ако влезете в парламента с патриотите. Имаме прецедент, нали? Имало е такива контакти в предишния парламент. Така, доколкото слушах колегата, имаме повече допирани точки, отколкото различия. Крайна сметка, политиката е изпълнена с компромиси. С доброването на българските пациенти, на българските граждани и за на българските лекари и медицински специалисти, трябва да се направят съответните компромиси, но реформа трябва да се направи изконно. Философията на здравеопазването трябва да бъде сменена. Философията на националните рамкови договори ще се опитам... от министър Москов, нали така? Това казва. Абсолютно. Ще смените част от тях. Част от нещата ще трябва да бъдат сменени. Явно доста... съпротива се оказаха в тези проекти, които трябва ни сами хора, които... Вижте, не може да няма някакъв автентификатор. Ясно, искате да има, но няма да е... Че България добре, е бедна и някой решил това да е с пръст, това е проблем на държавата. Но
Във всички случаи, за да стигнем до електронизация, трябва да има автентификация. Доктор Петрова, последно ми кажете само за какъв срок от време и кога ще вдигнете заплатите на медицинските сестри, можете ли да работите с реформата? Още миналата година, когато приемахме бюджета, аз предложих да се увеличат заплатите на медицинските сестри и на социалните работници. За съжаление, това не се случи, но ние продължаваме да работим в тази посока. Искам да кажа, че пари има, трябва да се разходват разумно по най-добрия начин. С реформаторите можете ли да управлявате заедно и с ГЕРБ? Да, ние сме работили заедно. Ако да постигнем съгласие по програмата, която ние сме разработили, имаме допирни точки, да, това не пречи. Добре, разбрах ви. Благодаря ви. Мерси. Беше интересни идеи, чухме поне в сферата на здравеопазването. Успех ви желая и на двамата, доктор Светанка Петрова и доктор Николай Бранзолов на гости в студиото. Тези теми избрахме за вас. До скоро.